Опа, какво правите, хора? Здрасти! Това е Вокче в университета Вокче. Днес съм на турнир по Hearthstone и току-що дойдох и ми даваха някакъв сандвич, който си бях поръчал, разбира се. И сега ще чакам всеки момент да дойде Яфо. Той ще участва на турнира. Не знам, що вървя назад, но момент да се завъртим и така. Това ме е тук, където е Дем. Е малко странно, хората има такива учащи, които не са за турнира. Всеки момент трябва да дойде Афорина. И да, надявам се да ми скати палци. Ще се пробвам да спечеля. Подготвил съм някакви яки декови, сега трябва да ходям този сандвич. Защото трябва да се еде. Нали знаете, пауъра идва от храната. И тук не е кантината, където споръчвам храна, принципно хора. За тези, които са чудили. Тук в момента е затворено. Какво направим? Отивам наобратно към общата стая. Ако днеска спечеля, смисъл утре са финалите, не знам колко хора ще са на турнира. Не да, са много, но ще е забавно сигурно. Постриган дедоди. И всеки момент аз вече трябва да идва Яфо, защото трябва да го запишем и него, за да играем. И общо взето ще е забава някаква. Аха, отивам да ям хора. Има доста народ в стаята. I got my sandwich, guys. Sandwich is very nice. И това е моя корнер тук. Мога да покажа моя хората тук. Другата страна. Добре, ще възвърт тялото тази страна така. Йеп. Сандвич тайм. Долу с жена си. Яв. Яв. Води жена си Яв. Водиш кибици ли? Водиш кибици да гледат. А така. Моята не успях да я накарам. Обеща утре ако отидем на финала, ще дойде тогава. А. Е, какво да прави вкъщи? Да, естинската на Харстон, майко. Много добре, но. Е, тук се записваш. Добре. Да. И после е тук надолу. Идва ти. Давай за първата. Е, тук. Наредете се. Аз съм е там долу. Малко почва тренира, след час и половина ще трябва да тренираме. Да-дам. А, това е така много яко. Чайте, е така. Мега съм с човек с тези букви. Тези букви са просто букви някакви. Някакви интересни букви. Букви. Чайте, така с очалата не е добре. Не изгледам софистикейта. Ахой! Кажеш по-тъпо, братле. Аре, покажи с твоето. Кажи на вратата си, чакай да го слова така, сега ми излиза от тук. Ко пише, той не се чете. Добре, чай, ще го пише. Той не се чете. Напиши го по-добре. Как се скрива, братле? Ами, с пръстове, давай с ръка, давай, с мелове, с свичара. Да. Къде е другото? Чай да вземем това другото и да си направим снимка. То няма. Къде е на главата ли е това? Wait. Just a second. Първата игра, хора. Първата игра спечелих. Опадам срещу някакъв малък там. Го напуках 3-0 набързо. Поне първата, като спечелиш, се чувстваш някак така. По-легчко. Нещо, тук ми е такчото. Виж как се... Так. Тинки. Да, сега отивам да пикая тук. Понеже да изпуснем малко парата. Аз май бях първия си мач, да свърших най-бързо. Набързо и там. 3-0. Так. За тези, които чуят какво играя, играя с Control Warrior, Death Rattle Priest, Zoo и Tempo Mage. Това съм избрал. Това сте ви отсреща, чай тя да покажа. Това сте ви за те, които не са виждали, в момента сме в Кенефа, колко яко. Виждате, познавате ли са? Е това. Вижте какво става. Да, аз никой не съм ми показвал на това. Какво става фактически с камерата? Е, какво става? Няма нищо. Хуп. Надявам се Афорина да победи, ама не знаем. За сега е 2-0. Супер слаб. Кажеш супер слаб, не се загубила. Изложи ги хората, няма да знаят. Да, ами финалист съм, печелих. Е, с тениска му дадаха, ето. Нищо тениска да. И да си ще мога да дадат. Вижте му опасния дърт. Я завъртам, така да вият хората. Бате, феновите на Яфо. Поне една игра да бегам, да се отсрама, бе. Карай, аз нали взех. Ти да и трите, да. Аз ще отсрамя българите, ще отсрамя. Дидо ще вземе тренира стопо. Да, вече няма да го взема, значи. Щом го казвате, няма да го взема. Аре. Казах, че бат Яфо си заминава, защото е слаб. Бат Дидо е 2-0. Не видиш, бат Дидо ще раздеси. Остават ма самичък единствения българин в
Залата са вечаря, бе. Що се мърда така? Защото беше под странен ъгъл, го сложи долу и не знае какво се случва. Не ме хранете много на стрим, моля. Не, бе, не го хранете. Аз ще почита българи, че го спечелим турнира. Ама друг път. Чакам. Днеска. Ай, чао. За сега съм три победи, една загуба. Беше... чакай, бе. Обърни се на обратно, луд. Що така стана? Така. Сега ще едем почивки-мочивки тук, хора. Вече лунцата. Много як турнир за сега. Един шишко от Камаби. Четвъртия матч, водя го с 0 на 2, ме обърна 3 на 2 направо, нямам думи. Супер тъжния матч стана. Беше много интересен. Тук ми стиска ръката някакъв за червен зарадва, че ме победил вече пък. Защото адските матчовите един час и половина матча продължи. Баси матча. Контрол лориер, яло. Лудница. И сега ще едем един час почивка, майка. Ако дори да не победя, сега ще мисля, че се класирам утре за финалите вече. Утре може би ще има още игалка, ще е тук. Ай, този влог ще продължи, защото няма го кача днеска. Ха-ха! Оп, дай ви покажа какво ще ям. Поне за вечеря този път бургер адския. Защото за обяд беше мега гаден бургера. Трябваше да ви го покажа някак. Бургер повар. Да. Ко? Хората изведнъж се очудят защо си тука. Опа, чакай да локна, а така. Що си тука, Галя? Това да не би да е втория ден вече. Не, глупости, аз просто дойдох за първия ден. Станах си от буса, бях така добра. Аха. Да, исках да ти видя университета. Разкажи малко за как се представих вчера. Ами, доста добре май си се представил. Както разбрах, отиваш вече на финалното. Ела на моста. О, пред моста ще дам. Аз по това моста съм вървяла изобщо. Да, е затова там вървя на това мост. Тя за втори път в университета ми, първият път бях, аз за първи път, къде беше много вярно. Да, тя защото постоянно се губихме да. И не знаехме на къде да учим. Днеска, вали, вчера бях... Тук ако се спуснеш с скейтборд или нещо, ще е невероятно просто. Трябва да покам на хората, че сигурно се чудят. Просто на долнище. Да. Виждате ли тази птица? Всеки път в влоговите ме питате каква е тази птица, дето се е размазала. Това е точно обратното. Тази птица е сложена на прозорица, за да може други птици да я виждат и да не се блъскат в това. Ама е много интересно, че е само една птица. Няма да преминаваме при целия мост. Стига толкова. При целия мост? Да, вижда толкова хубаво. За тия, които питат също, защо е толкова плавен клипа и защо така изглежда яко, е заради устройството, което съм скупил гимбала. Понеже продължавам да получавам коментари от сорта как всичко е толкова плавно. Уоу, това е яка гледка. Да, супер е. Нашия университет е много як. За тези, които не знаят, се намира в сграда на Nokia. Са ги продали. Две сгради са единени с този мост по средата. Даже точно на сграда, три сгради са. Има 94, между другото, не съм сигурен. Но има адските неща, където мога да ви покажа. Там има други фонтани, други улици. Самата сграда е много иновативна и готина. Както виждате, този мост по средата, който свързва и отдолу минава този фьорд. Май фьорд, не знам. Не знам какво е, май фьорд. Значи няма тази отваря самичка. Виждате долу тук арт хора. Виждате долу арта. Виждате го тъй черното арт. Аха. И фонтанчета има навсякъде, е там отдолу да. В стълбата, където има фонтанчета. Да, чая да покажем фонтанчета. Че това влог ще е баят дълъг, ама какво такова? Раздели го на две части. Нищо няма да разделя на две части. Един влог си за един влог. И хора, сега ще ходя да играем турнира на финала, където ще играем плейофи и топ 8 останахме. И трябва да победя три пъти подред за специал турнира, за специалния турнира. За специал турнира. Какво стане смисъл? Бия, падна. Кот на кос, нали бе, Галя? Е, важното е, че до тук си стигнал. Важното е, че втория ден се класирах. В Swiss системата станах втори от 28 човека втори, което е доста добре. Добре. И хора, познайте кой е паднал от момиче. Аз. Стрип FSDK има на тупка. FSDK for the win. Имаше късмет. Нечестно така. Но аз още ще кажа, че имал късмет. Ама да, три FSDK бяха. Беше много забавно. 3 на 1 маби. И накрая ми вика well played. Цяла игра играе само с по една карта в ръката, защото другите ги няма. То те е FSDK, които знаете какво. Ама нека са малко солен аз. Аз че не. Успех на момичето. Да ги види там чиките. И да, сега отиваме да гледаме Капитан Америка така много духа. Капитан Америка си е лор! И ще едем хамбургери и ще се забавляваме и после по-добре да ви пусна този влог. Духа много е. Хора, току-що излизаме от киното на Civil War. Капитан Америка, какво мислиш за филмчето? Моля, беше невероятен филм просто. Невероятен!
Който не го е гледал, отидете на кино го гледате, ние го гледаме тук на IMAX 3D. Няма ми казва... Да, право, стоиш и гледаш, особено като се сбиха... Няма да възползвам, обаче невероятен сериал. Аз пък сериал. Какво сериал, бе? Невероятен филм. Всичко е сериал, бе. Да, я знам. То като един голям сериал, между другото, Марвел. Не, то Civil War, това Капитан Америка, но то повече бяха другите Avengers, отколкото. И се намираме в момента в киното и сигурно това ще е последния част от влога за днес. Здравей, Галя. Ще казвам и чао вече. Паднах на Харстона, значи седно съм фан. Може по-добре да се представя, просто ръждя кой, биха ма, момиче ма, бисолен съм. Whatever. А, имам значка, дадаха ми значка поне, понеже стигнах на финалите, че чай те покажа значката. Имаме значката. Не, аз се откачих в момента да ви покажа значката и да ви кажа чао за този влог. Значка на Хардстон за седмо място, не ми за финалите. А, следващия турнир пак ще отидем. И добре, ахуй хора! Бам-бим!